България е една история като на филм, история с продължение всъщност. Осем брати и сестри се събраха след близо 50 години раздяла. Било им изключително трудно, защото в България има тайна на осиновяването и никой по никакъв начин не може да ти даде информация. Няма право по закон, ако тръгнеш да издирваш своите близки в случай, че си осиновен или изоставен от родителите си. Изключително вълнуваща история, разказана от Мария Милкова. Вижте я. История като от роман или като от филм. Такава е историята на 8-те брати и сестри, които се намират след цял един живот търсене. Може би бях на 9 години, когато майка ми беше бременна, остави две близначета за осиновяване, не по собствено желание, малко преди това, но не го помня точно, остави едно детенце. След време започнахме да издирваме, понеже майка ми беше болна от рак, аз я гледах, при мен тя почина. И казваш така, чедо, ако ги намерите някога, не ги отблъсквайте. Така започва търсенето. Благодарение на познати, Радка открива Мария, първото изоставено дете. И все едно видях моята майка на млади години. Беше много вълнуващо, беше... И двете започват да търсят близнаците. Момиче и момче. Момчето Пламен също ги търси. Миналата година, юни месец, си поисках копия от акта за раждане в общината и всъщност от него тръгнах. Подадох заявление в окръжен съд Шумен, като на това заявление имаше отрицателен отговор. Отказаха ми да ми разкрият кои са моите биологични родители. По щастливо стечение на обстоятелствата, попаднах на информация за моята фамилия. Доста нетипична за нашия край, понеже сме от македонския край. Много ми беше приятно, като се видяхме, нали, като се срещнем. И сега се оказа, че не съм най-малкият. Че има и след мене и някой, който ми каже е батко. И се радвам. Много. Оказва се, че десетки години братята и сестрите са се разминавали на километри, дори на метри един от друг, като Мария и Пламен. И ние сме учили в едно училище. Съждали ли сте се? Ами може и да сме се виждали, ама знам ли, че е той. По-късно работят и в един завод. Със сигурност сме се виждали, защото сме в съседни цехове и са свързани технологично цеховите ни. Докато с Стевка сме се виждали в продължение на може би десетина години. Веднъж ходих и на работа да върша. Съм работил на две къщи до Мария. А още по-невероятното е, че Пламен се е срещал с баща си в старческия дом, където мъжът е живял до края си. Разговаряйки с възрастните хора, всъщност съм разговарял и с него, без да знае, че той е биологичният ми баща. Намерихме Пламен и той пък още по-упорит, като видя огромното си семейство, той тръгна, беше малко шокиран, като му казахме, че има близначка. От този момент започва борбата на Пламен срещу съдбата и държавата. Пречиха ни по всякакъв начин. Окръжен съд Шумен ми отказа достъп до делото за осиновяване. След това апелативен съд ми отказаха поради липса на важни обстоятелства. Какво по-важно човек да намери себе си? Най-трудно за Пламен се оказва да открие своята сестра-близначка Красимира. Тя живее чак в Италия. Намерихме се чрез интернет страницата Търсим се. Думи нямам. Колко дълго чакахте тази среща? Половин век. Усещането е невероятно. И наистина си заслужава всички, абсолютно всички забрани да отпаднат. Защото е наистина нечовешко. Но пък е много хубаво, заслужава си. Наистина си приличаме заслужава. Приличаме ли си? Определено. И
И след половин век търсене най-накрая дойде големия ден. Да се съберат всички 8 брати и сестри заедно на голяма родова среща. Заедно с децата и внуците. Общо 35 души. В крайна сметка завърши един дълъг маратон на търсене. Аз и на предното съдиране казах, благодарен съм на всеки един човек, който участва и който даде неговото си конче за разкриването на чорапа. И се радвам, че можем да бъдем 8-те тук и да се видим живи, здрави и от тук нататък да си пожелаем още повече живот и здраве, родата ни дълголетна, тъй че поне 100. Най-малко. Най-малко. Здраве. На здраве. Най-малко. На здраве. Според осмината, най-голямата награда е, че децата и внуците им ще се познават и ще си помагат. Спях да осъществя завета на майка ми. Даже сега си смятам, сега докато ти се прибера до мочарието, да мина покрай гробищата и да кажа на мама, че всичко е готово. Съжаляват само за едно. За изпуснатите години заради тайната на осиновяването. Трябваше по-рано да се намерим, да се съберем. Колко много неща щяха да бъдат различни, определено. Времето е пропиляно, те са години откраднати. Моля ви, спрете мъката човешка, направете така, че всички онези хора, които търсят корените си, любимите си хора и така нататък, да имат достъп към тях. Колкото и забрани да издадат, който има желание, който иска, и ако е такъв на порисък като нас, няма да успее да увардят тайната на осъмбенето. Тук нататък все заедно. Все заедно. Естествено. Дай Боже. Само хубави моменти. Заедно ще са и до година, на 29 септември, денят, който избраха за свой празник. Всяка година по същото време.